Да, брат, движи. Айде нагоре. Има още едно пъче. Никъде ходим, да не ходим към някакъв гроб, бе. Къде отиваме? Не знам. Хей! Ние чуваме много малко музиката. Нали? Кой път? Ето път. Вайма хора! Ние май сме намерили нещо, бе. Хей! Ние къде ходихме, бе? Хора. О, ние сме на до планините, бе. Вай, Серемиса! Аз така ще стоя. Чао, хора, че нямам време.